Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамино World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самият мен. Днес на вашето внимание е така наречената комбинация или стак Kill Bill. Kill Bill е комбинация от хранителни вещества, суплементи, хранителни добавки, която ще помогне да се справите по-бързо с така неприятните мазнинки около кръста, долната част на корема, вътрешна част на бедра и външна част на бедра. Kill Bill е стандартна комбинация от липотропен фактор в лицето на катенкът, термогеничен фактор в лицето на супер слим, поддържащ фактор екстракт от пипер и, разбира се, витаминно-минерален комплекс, който подпомага работата на основните вещества, освен това витализира доста добре, което е абсолютно задължително за хората, които искат да се справят с които свалят килограми. Свалянето на килограми е съпътствано с голяма загуба на минерален състав, а това утежна работата на нашето тяло и особено на сърцето. Не е добре, когато сте решили да губите килограми, да имате едно досадно сърцебиене, да речеме. Така, как работи всъщност Kill Bill? На първо място поставяме липотропния фактор. Липотропните фактори се наричат липотропни, защото имат отношение към вкарване на мазнинките в работа. Когато употребявате липотропен фактор, вие ще прескочите една цяла мозъчна бариера и вместо да изхабявате енергия, да черпите енергия от гликогена или от белтъчния състав на тялото, от мускулатурата, пряко ще бъдат вкарани мазнините в работа. Така че всяка крачка, която изпълнявате, всяко движение, което изпълнявате, ще бъде за сметка на мазнинките. Освен това, освен че в този продукт има основните липотропни фактори, като L-карнитин, метионин, холин, тук ще срещнете един много приятен диуретичен комплекс, който ще се погрижи за да отстрани плитката подкожна вода, която така често тормози женското тяло. Супер Слим е мощен термогеничен фактор. Термогеничен означава, че той повишава леко температурата на тялото, а заради леко повишената температура вашата обмяна ще бъде доста по-бърза. Освен че тя ще бъде доста по-бърза, тя ще бъде за сметка на мазнинките, както казах и малко по-рано. Вкарани мазнини в работа за сметка на бърза обмяна и за сметка на мазнините, защото те вече са потикнати да работят от този липотропен фактор. И за да поддържате цялата тази по-бърза обмяна за сметка на мазнините, добавяме екстракт от лютиви чушки, този каен, който успешно поддържа тези два фактора, поддържайки термогенезата и по-бързата обмяна. Освен това, действа леко съдоразширяващо и подпомага работата на стомашно-черевния тракт. Колкото и странно да звучи, екстракт от пипер подпомага работата на стомашно-черевния тракт, контролира кръвното налягане и още доста процеси в нашето тяло, които са пряко отговорни за загубата на килограми. На последно място, един витаминно-минерален комплекс, който е създаден да удовлетвори нуждите на женското тяло, подпомагайки кожа, ногти и коса, витализирайки по правилен начин. Както знаем,
както знаем всички, жените и мъжете имат нужда от малко по-различни вещества, за да се чувстват добре. Интересното на витамин Multi Play Lady е това, че във формулата има дневна и нощна таблетка. Дневната взимате сутринта, когато се събудите, а нощната вечер преди сън. Без наличието на този витаминно-минерален комплекс, останалите вещества няма да могат да работят мощно и да изпълняват функцията, за която са създадени толкова добре. Как да употребяваме Kill Bill? Супер Слим. Една единствена капсула сутрин на гладно. Придружена с две таблетки от Cut & Cut сутрин на гладно и две в късния следобед. Три пъти по една капсула Cayenne с храненето, което означава с закуската, с обяда и вечерята. Ако не закусвате и нямате що годе добре изграден хранителен режим, добре би било да употребявате пипера с някакво хранене все пак. Ако имате две хранене през деня, съответно употребявате две капсули. Витаминно-минералния комплекс, една бяла таблетка сутрин, може и след храна, може и на гладно, и една тъмна черна таблетка вечер преди сън. В дните със спорт няма да има съществена разлика в потребата на тези вещества. Просто дозата от две таблетки сутрин на гладно и две в късния следобед се заменя с три таблетки от Cut & Cut 30 минути преди спорт, без абсолютно никакви други дози в рамките на деня. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно. На вашето внимание комбинацията Kill Bill, която според мен доста успешно ще се справи с излишните мазники.